Утре даваме една пресконференция. Отваряте завод. 40 000 декара земи, гори на най-атрактивните места са заменени за по 2-3 евра квадратния метър. В други ден, значи утре вечер, като гледаш новините и в други ден, като четеш вестниците, ще разбереш кои 3 политически партии са дали горите и кои са връзките им с медиите. Господин Борисов, не си правете предизборна агитация. Аз в тази политическа система включвам всички политически партии. Значи аз, като не ми е харесала политическата система, съм си направил партия и ще се боря на тези избори. Ако считаш, че си лидер, вместо да се разгърдваш, да правиш си партия, поведи си хората, нека да гласуват за тебе стотици хиляди хора и тогава ще промениш системата. Партиите не се правят, господин как Борисов. Не се правят? Това не е грънци да се правят. Как не се правят? Какво се правят? Партиите се обединяват, защото имат общи интереси. Начало избират един лидер. Именно за това около нашата партия са се обединили хора с общи интереси и сме спечелили на избори. Да. Хора, ние сме си я направили. Единомишленици сме си направили партията. Аз не казвам, че преди 130 години някой ми е направил партия, от която съм казал, че 45 години все едно не е била на власт и последните 20 години тя се променила, стана нова. Факт. Факт, я.